На днешния 5 юли служителите на Министерство на вътрешните работи отбелязват своя професионален празник. Това е едно от първите министерства, създадени преди 144 години след освобождението на България и възстановяването на българската държавност. На този ден отдаваме почет на служителите на закона, на техния професионализъм и всеотдайност в служба на обществото. За постигнати високи професионални резултати и съществен принос при изпълнение на служебните си задължения и по повод професионалния празник на МВР, с обявяване на благодарност от министъра на вътрешните работи са наградени двама ръководни служители, а други трима от главния секретар на МВР. С писмена похвала от директора на областна дирекция на МВР София са наградени общо 197 служители от различни структурни звена. Признанията връчи директорът на областната дирекция, старши комисар Живко Коцев. Той благодари на всички за съзнателно направения избор да служат на българското общество. На 5 юли отбелязваме още летен Атанасов ден. Според народните вярвания на този ден лятото се преполовява. Празникът поставя началото на периода на жътва, а светецът се счита за покровител на жътварите и орачите. Екипът на медията честити на всички празнуващи на този ден.